Здрасти, хора. Аз съм Здрасти. Раб Горски. Тук с мене. Бямо от пълничко. Да, и това ще е епизод на Happy Wheels. Кипи. Опне тука. Аз съм гост. Той е гост. И малко ще го шум. Добре, неговия канал ще бъде в описанието. Така съм. Бямо от пълничко се занимава сега малко с презентации. Окей, на къде да тръгнем? И как се играе? Не знам. Аха, ето на, готови. И гати кеф. Мисля, че ме чувате по-добре, защото имам нов микрофон и слушалки. Трак. What the fuck? What the fuck? Не ме гледайте. Аз съм свиня. Много ям. Джо? Да. Ти мисля, че е бърнато. Не мисля да играе повече това. Писна ми. Така, отиваме тук. C. Контрол. What? Какво беше това? Имат се мене. Motor speed. Тече ли така? Моля? Нищо. Уф, и той тъп. Ади нещо, което е по-интересно, бе. Hello. Не мисля, че те. Умех. Уф, отново. Не. Вък. Да, пак умех тук. Напро. Вече как да го отворя? Аха, тап. Така, throw yourself. What the fuck, bitch? Уи! Гачки. Да, уи. Кипи, уи. Отиваме на купон. На купон до сутринта. И аз направих Уелсъм. Гати кефа. Минах нивото. Яко не беше. Баскетбол. What the fuck? Той ме уди. Отиваме на купон. Go. Go, не знам. До сутринта. Колко беше интересно. Ше. Кажи. Нищо. Сега нещо тук нещо бъга. Вау. Те още по-интересно. Лап свинг. Да видим. Аз по това не го видях. Я отново. Ах ти. Надолу.
Сега пък как ще мина? Тихо, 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 тихо. А толкова съм добър. Вау! Вау! Аз съм Беби на толкова добър. купон. На купон до сутринта. Отиваме на купон. Добре бе, разбрахме. На купон. What the fuck? Я отново. What the fuck? Отиваме на купон. Много съм як. Отиваме на купон. На купон до сутринта. Имаме още 5 минути. 5 минути. Не, фак. Йо, вече. Не, защо убихте горкия Илиянчо? Илиянчо горкия умрял е той. Аз съм лапкавски. Умрял. О. Горкия раб горски. Това как ма... Това е жена, горкото. I believe I can fly. Дай. Finally touch the sky. Интересно ми е как ще стане, ако прави караоке. Много лошо. Оп. Ама много лошо. Що е? Так му са кефе и аз. Ти не пееш хубаво. I am Lee, I can fly. What the fuck? I am Lee, touch the sky. What the fuck? Добре, сега ще изчакаме да паднем. I am Lee, I can fly. I am Lee, Fuck you. touch the sky. Va. Сейчас попитай. What the fuck? О, Какъв беше това е? кое бе? Тук има някакво тъпо ниво. И... Мога назад, напред, на каквото искате. Fuck you. Отиваме да умрем. Не умрехме. Wait, a coin. Save, danger. Абе, той двете не бяха и хубав избор, явно. Дайте ще го миним два нива, няма стане. Това май ще е последното ниво за този епизод. Айде бе, аз се усъкатих. Супер гадна нива. Добре хора, мисля, че това да бъде за този епизод. Да. Това бях аз, Рап Горски. Харесайте, абонирайте се и чао!